Готвач по диплома и лечител по призвание, Косьо Любенов помага на много българи да върнат здравето и хармонията в живота си. Неговата лична история рязко сменя посоката си преди 10 години във Франция. Заспах на пътя след умора и се събудих в болничната стая след 48 часа. Така се каже, живее втория живот. След инцидента Коси открива метода за лечение с универсална космическа енергия. Универсална, защото идва от космоса, Земята и от всичко, което ни заобикаля. И защото всеки от нас може да се научи да използва, особено децата. Всеки от нас ежедневно, когато получим болка, несъзнателно слагаме ръката си на мястото, където ни боли. Когато го правим съзнателно, с силата на мисълта, която е 7-кратно по-силна от силата на светлината, насочваме този пакет от енергия в желаното място и получаваме желания ефект. Коси е убеден, че болестите са резултат от негативните емоции, които оказват влияние върху психическото ни състояние, а оттам и върху тялото. Когато имаме положителна настройка, ние променяме или обръщаме процеса обратно. Затова има много хора, които именно само с силата на мисълта са се излекували от болести, които съвременната медицина определя като неизлечими. Всичко ли можем да излекуваме? Ами да, понеже енергията няма предел. Предел е в нашето съзнание. Метода включва прости упражнения, визуализация и най-вече позитивно отношение към хората и света и, разбира се, към себе си. Обезверяването. Това мисля, че е най-сериозният проблем на българите, понеже в последните 20 години и повече, като че ли българин е изгубил вярата в бъдещето, в утрешния ден. Именно липсата на вяра, загубата на желанието да се борим с проблемите, да ги преодоляваме, смазва хората. След 15 години зад граница, Косьо твърди, че българите всъщност са късметли, тъй като живеят на едно от 7-те места на планетата с най-силна енергия. Затова търсете промяната в себе си, а не в другите, и вярвайте, че сте способни да я направите. За TV7 Диана Радева.